Имаме влог. Дами и господа. Здравейте на сутринта на 14. Сега сме в университета. Не знам дали се вижда нещо, ама е много найс. И музичката е много добра. Някъде нагоре в хълмовете на Варезе. Да. Вчера спахте ли се? Еми да, горе-долу. Не. Вики имаше съквартирантка, дето е мъртва. Не, надяваме се да не е мъртва, просто е доста изморена. Да, много е изморена. Много е изморена. Пристигнахме, сега всичко ще ни върви по вода, защото вали като из ведро. Да. Вчера кога пристигнахме? Към 2 часа, даже 1:30, даже не, по-рано беше, към 1, не, даже към 12:30. Да, 12:30 и ние докато се оправим стана 2 и нещо. Ама нормално. Да, докато разтоварим багажа, докато напишем документация. И как е, харесва ли на вас? Да, много е найс. Окей. Сега много сладък ще град. разберем нататък. Сега, ти била ли си в общак? Да. Била си в общак. Как ще го сравниш български общак с Ами не мисля, че мога. варезески? Не мисля, че мога да сравня. Този общак има Друго си е. биде, има вана, Да, Общи части, дето другия го общи няма. части. Да. Имаме тераса. Ходилниците Кухня. са огромни. Имате тераса. Гледай си раз. На терасата ще правим партитата, така че от сега казваме стая 302 става Party Animal. Да, стаята. ако го видите докато още сме тук, да знаете къде е. Стая 302. Сега отиваме при шефа в Оронато да видим какво ще правим. Че после ще пуснем още един апдейт. Да, изгонили ли са ни, не са ли? Ай, Писа! здравейте, приятели. Ето много яко дърво. Нищо не видях. Да. Ние току-що се тръгнахме от университета от първия ден. Минахме през Лидъл. Сега издирваме Стефано Бина да му даваме документи. Какви са ви впечатленията? Много изтощаващо, малко се носи на работа. Да. Буквално се носи на работа. Да пия едно вино и да си полегна, това е бездейта. Взели сме си хубави Да. вина, едното е на Вики, бялото вино е DLC, аз съм взел червено DOCG, включително Prosecco DLC. Тук само Деноминационе професионалист. оригинале, какво беше DLC, контролате. Разбира се, Голямата чието е работа. гарантита. Така че взели сме си аперолче или питерол, просто защото сме бедни студенти и не ни се дават 26 лева за... Това е риотинг. Да, Бедни студенти. Не, бедни да. студенти сме. Но все пак, мисля, че добре напозорихме за колко? За общо 80 евро. Да, еми не е Тримата. малко, ама Не е малко, ама... доста работи взехме. Да. А за университета какво ще кажете? Университета ми хареса на мен. Да, май ще ни дадат да работим с пациенти. Да, има шанс. Има Ако шанс. сме големи меракли само. Allegedly. Да. И ако сме много знаещи. Мен ни даваха да снимам с Айтаро. Питеро. Кенърче. Вижте, могат да ти свалят брекетите. Що да ти ги свалят? Може. Да ти свалят брекети. Еми... Без такива лични теми, водим влог. Добре. Крайно време ти е. Еми не, още 2 месеца, Кое? като се върна. Абе, да, като се върнеш. Ще Нали каза, че видим. можело и преди. Anyway, Ако се работят сбием много в някой бар, ортодонтия. те ще ми ги оправят. Да. Като цяло топ. Много готин град, много спретнато. Отново се включваме от някаква смотана позиция, не мога да ви покажа улиците. Ама иначе е много яко. Добре. Втора част. Продължаваме. Продължаваме. Университетът иначе е много найс, в някаква гора с някакви вековни дървета, птички пеят, мъгла, дъжд. Сигурно си в Хари Потър. Не съм гледал Хари Потър, ама сигурно е така. И много найс. Наистина много найс. Да, катедрата им, т.е. как се казва, катедрата им Так. ортодонтия, всички там са много млади, жизнерадостни и готини. Още не са хора. смачкани от живота. Катедра, имайте предвид 6 човека. Не, малко е, но ни Но, дадоха да, един седем. път, имаше рожден ден и ни почерпи с сладки неща. Да, не знае да. имената, което е. Окей, готино. Но, Аз пък се запознах с някакви пичове, които не говореха английски. Едва се разбрахме. Те били от Комо. Не ядох сладки. да. Ами ще го почерпим Крис до вечера, да не му е тук. Гледахме как чистят зъбен камък на На една
караше в инвалидна количка, Да. но май имаше, може би Беше имаше. интересно, беше интересно. Беше найс, да. Асистента буквално даде на студента, който ни помагаше да довърши процедурата, защото Беше в по-удобно. да, беше в по-удобна позиция, просто му даде скалера по едно време. Яко. Което беше готино. И общо взето културният шок тук е много стабилен. Защото пациентите им идват и ти просто гледаш и ако искаш се включваш Никой не те и си задължава да правиш заплуваш нищо. пациенти, да. Да, като цяло системата е супер по-различна от това, което е в нашия Да. университет. И мисля, че това може би е университета ни. Така е. Ето това срещу нас. Да, Може. би. Защото тук сме някъде отзаде, ама... А, тя за това ми е говорила тази мацка. Да, ми общо взето е това. Окей. Очаквайте включване до вечера от масата. Сигурно си оставиш. Чао! Геогесера. Добър вечер, приятели, добър ден. В момента часът е... Чакай да видим колко часа е. В момента часът е 2 без 5, 2 без 10, 2 без 5, 2 без 10. Все тая. Тук що препаркирахме колата. Пристигнахме в Варезе ония ден, вечерта. Ние направихме ли тогава влог? Не. Да, май да. Май да. Добре де. В случай, че не сме направили, от тогава какво стана? Настанихме се, спахме малко, отидохме на университет. Тогава правихме фото. Да. Добре, значи преди влезем в университета. Значи бяхме на университет, след това отдръжихме с малко. И след това. Не знам. Но в крайна сметка искахме да... Айде на татко, или? Искахме да ходим на парти, което се оказа, че е някакво парти с маски или трябваше да се обличаме като котенца или там каквото ще е да. Ходим с колата като цяло. И да ходим с колата, да. И не беше много опцията, да. Запознахме се с някакви хора. Ядохме палачинки. Малко ще излизаме като... Малко бяха розови. Малко бяха розови, защото да я знам. Ама, да. Как е so far Варезе experience? Много найс. Благодаря. So far, so good. Да, така че не настъпи хойно, така че животът е хубав. Добре, ами сега отиваме към фитнеса да го видим, който е на 50 минути, така че кардиото до там ще... Няма да трябва да правим кардио във фитнеса. Съградка, кардио, всичко ще е готово, докато сме стигнали. Абсолютно, да. Без усили, без да тренираме действително. Да. И така, мисля, че това е. Така. Peace out. See ya. Оранжевите аутфити. Вика, остани си там, само не ми води италянка. Що? Те са малко циганисти, ама пък са сладки. Ясно ли го този телефон? И позирай.